В деня на професионалния си празник, 7 март, служителите на Главна дирекция охрана и Главна дирекция изпълнение на наказанията отново поискаха достойно заплащане и отношение. Протести се проведоха в много градове. Исканията си основно за сега са увеличение на заплатите и изравняване с тези на колегите от Министерство на вътрешните работи. Имаше преди години обещания, ще ви вдигнем заплати, ще ги вдигнем, но нищо, това е. Протестиращите припомниха, че основните им заплати са 670 лева. Разликата от колегите, които искаме да се изравни, е точно това. Нищо повече. Както колегите работят със същия контингент, така работим и не. Всичките колеги имат семейства, имат деца. На 10 март е насрочено митинг шествие в София под наслов Европа и за нас. Синдикат охрана изпрати отворено писмо до правителството с искане за среща и преговори в събота. Промоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага. Защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол.